Значи за пратеника саллаллаху алейхи ва саллям и за сахабите, които живееха с него, щастието беше във всичко онова, което направя в името на Аллах субханаху ва та'аля. Дали ще направя я зикир, дали ще направя я намаз, дали ще дада садака, дали ще направя каквато и да било добрина, те виждаха хаира и берекета само в тези неща. При нас нещата повече ги виждаме в това, което печелиме и което го виждаме в парите, в колите, в всичко това, което е материално, и малко се готвиме, но много изискваме да бъдем щастливи, да бъдем подпомогнати, да нямаме проблеми и алхамдулиллах, все пак тук в нашия район, понеже има хора, които се обръщат към Аллах субханаху ва та'аля, Аллах ни е дал благоденствие и ни е запазил от проблемите, с които се сблъскват другите хора. Но когато забравиме за Аллах субханаху ва та'аля, знайте, че Аллах субханаху ва та'аля ще ни забрави.